Сега ще ви представя една игра, която беше изработена от нашите партньори от IGC. Това е игра, която е първообразът на съвременния морски шах. Играта датира още от античността, от римско време. Както виждате, дизайна на приложението е специално направен. Използвани са изцяло наши експонати от този период. Уникално, бих казал. При да започнете играта е добре да се запознаете с нейните правила. Освен това, тук се дава и една кратка историческа справка, което се пояснява, че още римският император Клавди е писал за игрите с дъска и зарове. По-надолу се обясняват самите правила, че е с форма на квадрат, разделена на полета, че се определя кой да тръгне пръв с изитора или с хвърляне на зарче. И така нататък. Затваряме и може да дадем старт. Ще вземем едно зарче. Трябва да ви кажа, че дисплея е изпълнен с стъкло Gorilla Glass по най-високи технологични стандарти. Примерно един играч получава 2, другия 3 и така. Примерно, който е с по-високо число, той играе пръв и с белите. На ход е с черните и така те се редуват. След като бъдат поставени камъчета, все още няма победител. Никой не е подредил диагонал, вертикал или хоризонтална линия. Играчите имат право съответно по реда на игра да ги местят вътре в играемото поне. И който победи накрая, играта приключва. Победата е за черните и съответно може да се играе отново. Така се връщаме на началния екран, а така излизаме от приложението и можем да правим някакви други неща.